предоставени от отделна проверка, различно от тази, за която информирахме. Проверка е извършена от самите квестори на корпоративна търговска банка. На 9 юли 2014 година с входящ номер 6199 вече внесохме при главния прокурор още един сигнал поради съмнения за криминални действия на лица, свързани с банката. Конкретно, по данни на квесторите на корпоративна търговска банка, на 19 юни тази година, само ден преди банката да бъде поставена под специален надзор, чрез трето лице са изтеглени и предадени само срещу разписка на мажоритарния собственик на корпоративна търговска банка 205 милиона 887 хиляди 223 левова равностойност в брой, в кеш, предимно в евро. Не е грешка на език. 205 милиона 887 хиляди 223 лева главно в евро. Какво деяние е това и какви действия следва да се предприемат е само от компетенциите на прокуратурата. Разследващите органи могат да отговорят на въпроса дали по този начин мажоритарният собственик не е ограбил в значителна степен собствената си банка, в която е мажоритарен собственик. Прокуратурата на Република България би трябвало да коментира. Това, което искам да кажа е, обаче, че може да разчита напълно на експертния потенциал на Българската народна банка, за да стигне до край в търсенето на цялата истина по този вероятно криминален случай. От изложените до тук въпроси оставаме за напред да се произнася прокуратурата, за да не пречим на процесуално-следствените действия. От тук нататък Българската народна банка съвместно с правителството на Република България се концентрираме върху преструктурирането и оздравяването на добрата част на корпоративна търговска банка с оглед защита интересите на всички нейни вложители. Подчертавам, всички нейни вложители, не само тези, които са застраховани във Фонда за гарантиране на влоговете.